3 нормални неща, които са забранени в Северна Корея. Номер 3. Неправилно кадриране на снимките. Ако снимате статуя на севернокорейски лидер, бил той дядо, баща или син, трябва да внимавате да кадрирате правилно и да не отрежете част от статуята, особено бюста. Снимката трябва да обхваща статуята от главата до петите. Това правило важи и за всички паметници, които снимате. Лошото кадриране се смята за обида към лидера и може да доведе до сериозни наказания. Номер 2. Гледане на чуждестранни предавания или филми. Ако решите да пътувате до Северна Корея, проверете внимателно USB устройствата, твърдите дискове или DVD-та, както и дъното на куфара си за чужди медии. Рискувате тежки наказания за притежаването им. Преди да разкрия номер 1, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Номер 1. Кредитни карти и чекове не се приемат. Тъй като Северна Корея не е част от системата SWIFT, туристите нямат право да използват местната валута – севернокорейската вона. Бихте ли могли да живеете там 1 година за $1 000 000? Кажете ми в коментарите и не забравяйте да се абонирате.